Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Покажете само така. Ето да чакаме да влезе. От днешна гледна точка, какво се случи точно? Аз се разкарвах с моите лативи, аз се създавам с лативите и тренирах, просто карах по офроуд пътеки. Както си карам, излезе един човек от храсти, скочи отгоре, викам събаря. Дръпнах 10 метра от него, спрях, върнах се пеша и то засили с нещо остро към мене и в същия момент аз почнах да се защитавам. Благодаря, че на моя баща Бог да го прости, който едно време настояше да стана борец, да заборя и да имам физическа способност да се справя. А кога видяхте останалите хора? Когато те тръгнаха към мен, той тръгна към мене, видя, че работа няма да стане, изкочиха и другите един по един идваха към мен. И като видяха, че работа 3-4 като се пробваха, като видяха, че няма да стане работа и се разбрахме да легнат на зимата. И веднага след това се обадихте на органите? Веднага се обадях на полицайите, но в смисъл те закъсняха около час някъде. Като дойдат и аз съм изпял на главата като пазач. Имаше едно учение с мен, беше на 14 години, то се стресна и избягам човек. А бяхте двамата заедно? Да, аз го среснах в гората, той караше и каза, карам двамата и карам. Не го знам, не го познам. В подобна ситуация изпадали ли сте? Срещал съм бежанци, но те са били кротки и са молили да се обадя на полицайите, за да ги приберат. Нищо друго. Като локация, къде се случи това нещо? Долно Ябълко. Да, това е на територията на Средец. Долно Ябълко, да. В прокуратурата в Средец били ли сте? Не съм бил. Адвокат ангажирахте ли да случи? Да, един адвокат от Варна, още един от София и още един от Пловдив, още един от Велико Търново. Очаквахте ли такава реакция днес, толкова много хора да се съберат? Това все още нищо не е, тук първа протеста ще започне. Ако мога да искам да кажа, че няколко пъти органите на реда, полиция Ямбол, полиция Бургас се свързаха с мене с цел да не идвам тук, да са дошли в Ямбол при мене с цел да няма протест, да няма такива неща. Аз казах, че съм получил призовка и ще се явя на нареченото място. Ако ми позволите да ви задам следния въпрос, кой е Динко Валев? Този, който стои срещу теб. Аз виждам един лап нож, добре сложен, който може да се справи вероятно. Динко Валев е един достоен българин по преценката на хората. Аз не го казвам, защото нормално да се хваля, като всеки нормален човек. Аз виждам какво говорят хората за мене, по 95% от България и не само България, и другите страни, които са чували за мене. Динко Валев е, може би, един достоен човек, който никога няма да даде назад в подобна ситуация. Дори да бяха мобили, аз щях да мърдам като мога. Казвали сте и друг път, все пак кажете ми на нас какво ще занимавате? Имам една от най-големите морги за автобуси в България. Изкупувам всички видове автобуси на най-добрите цени. И морга за автобуси части. Благодаря. Съжалявам, ако колегите се знаят много по-късно подробните доказателства. Всъщност, какъв е сигнала на Хелзинския комитет? Хелзинския комитет не ми пука за него. Даже не се вълнувам какво ли са подали, какво са направили, защото те не са факти. Ако днес ви се случи същото, което ви се случи тогава? Ще го направя отново. Няма смисъл да грам да се замисля. Даже повече се нахъсвам, но трябва ще купя някаква по-специална машина, терми, се оборудвам и ще бъда аз на границата. Неща пари никой да ми дава. Аз си варя достатъчно, благодаря на Господ. И ако трябва всичко ще продавам да се оборудвам и съм на границата, искам да умра като стоен българин. Мога да умра за България и за други глупости не бих се жертвал. България! Ставали се! Така ли? Сърце! Душа! За България! Душа! За България! Душа! За България! Душа! За България!